Следва втора част с отводняване на еднофамилната жилищна сграда. Построихме първия водоприемник, окачихме по тавана в сутерена хоризонталния клон. Нека сега да приключим отводняването на покрива с втори отводнител. По сходен начин ще го присъединим към единствения водосточен клон. Стартираме изчисление. Активираме таблицата с данни за редакция. Избирам отново хоризонтален водоприемник на 100. Ще замерим втората част на покривния план, което е близо 37 квадратни метра. И в таблицата с данни ще въведем тази стойност. Променяме от първата част водосборната площ за първия водоприемник. Завъртаме, за да изправим фасонната част. И изчисляваме. Готова инсталацията. Автоматично виждате в 3D отклоненията се присъединяват към водосточната тръба. Това, което пропуснахме, е да понижиме котата спрямо кота покрив, двата водоприемника. За целта да ги направим 6,70. Това, което се вижда, е, че поради генералната настройка за присъединяване на отклонения към водосточния клон, не може да бъде изпълнена тази фасонна част. За целта ръчно ще понижим, маркирайки избраното отклонение на 30 см втория водоприемник. И вече се визуализира още малко. Следва да се понижи, може би на 32 см, 35. Това е вече финна настройка на индивидуално присъединяване към водосточния клон. Странично може да с включени култури на сградата може да проследим как се случват нещата. Алтернативен вариант е да пуснем общ колектор за двата водоприемника. Общо отклонение, за да не понижаваме толкова тръбата в покривната плоча. Следват така, вече добре, вече сме над плочата, не е необходимо, и водоприемниците са вкопани в топлоизолацията, в финиша на покрива. С това завършихме отводняването на покрива. Преминаваме към вертикални покривни водоприемници на ниската част от покрива. Поставихме вече вертикалния клон. Тук може да спрем някои от
нивата, за да се ориентираме по-лесно при трасирането на отводнителната инсталация. Повтаряме, даваме символ на водосточната тръба. За разлика от по-високия покрив, тук изпълнението на водосточната тръба ще бъде с финиш вертикален покривен водоприемник. Активира се клетка, която вече избирате, нека бъде 70 номиналния диаметър. Отново по сходен начин въвеждаме, необходимо е да въведем параметрите за тази водосборна зона. Замервате частта, която отводнява, след което се въвежда тази стойност. Следва отклоненията от водосточната тръба. Въвеждаме символ, елемента за отклонение, за дъждовно отклонение и го присъединяваме към водосточната тръба. Стартираме изчисление. Помощно като шорткът клавиш може да се използва F10, но за целта на настоящите видеа се използва лентата с инструменти. Активираме помощните равнини и коти, за да се ориентираме визуално как стои в страничен изглед. С тази опция, преди това споменахме, че можете директно към тавана да монтирате хоризонталния клон. Разбира се, всеки клон и всеки участък елемент може да бъде ръчно понижаван и задиган. Нека да пробваме сега да понижиме сградното отклонение и съответно автоматично се променя връзката от водосточната тръба. Върнем предишното положение. Ще завършим отводнителната инсталация с последния трети водосточен клон. Отново с директно изпълнение към покривен водоприемник. Именувате вертикалния щранг, задаваме покривен водоприемник, оразмеряваме го на 70. Следва водосборната площ да се замери. Това е проверката за максимално точно водно количество. На 70 с този водоприемник е 1,7 литра, а текущо изчисленото е 0,60 литра на секунда.
Да. Повторихме предишната операция с водосточна тръва номер 2. Благодаря ви за вниманието. С това приключихме отводняването на еднофамилна жилищна сграда.